Продължаваме нашата обиколка на Sunset Resort Поморие. Гигантското чудо на апарт хотелите, което няколко години вече не работи. Ще цъфтят дръвчета, но вътре огромни живи плетове. Изсъхнали. А това е строго много. Този апарт хотел е на първа линия. Невероятна широка плажна ивица, алея. А това са така наречените булевардни къщи. С интересни колони. Не мога да ги определя. Римски, античен стил. Вътре всичко е занемарено. Арки, колонати. Интересното е, че стърчат няколко чадъри, но басейните са празни. Няма вода в комплекса, с какво ще е пълен? Това са специалните булевардни къщи. Тънищи в разрух. Може би целият комплекс се обикаля за около 20 на минути. Нали? Напълно изсъхнал жив плет. Тук е отворено, но с контролиран достъп, разбира се. Отново безпощадно изсъхналите красиви живи огради. А това е бил ресторант. Неработещ. Един от многобройните ресторанти. Мащаба на този комплекс може човек да придобие за този мащаб само с виждане. А това е тръф. Този тръфопост явно е поставен съвсем скоро от някой от собствениците, за да може явно поне тези отделни сгради да заработят
собствениците да се завърнат. И да бъдат посещавани. Кое? Да. Но това не е към комплекса или е към комплекса? Сега ще разузнаем. Тук безпощадно е изсъхнало всичко. А там една огромна зала с много красиви тераси, оформени като павилиони. Вероятно сватбената зала, която гледах много красиво реализирани сватби. И вуаля! Единственото нещо, където е свежо и където има свежи цветя по прозорците и по терасите. Явно това е обитаемата част. Да, отворени прозорци. Нищо не свети. Няма ток. Ами може да наливат големи туби с вода, за да ги поливат тия цветя вътре. А това са маслини. С плодове даже. Тук има хора, ще отворим отвора. И в тази къща има признаци на живота. Ами... Тази страна много се продава. От тази страна всичко е for sale. Ако комплексът заработи, вероятно който купи в този критичен момент, ще спечели много. Ти колко апартамента виждаш да се продават? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, поне 10 апартамента само. Но наистина мирише на канализация. Мирише на канализация, да, и на луш наоколо. И тук е било много хубаво, някакъв ресторант. Да. Тук колко е било хубаво. Ами, и отново табела. Изкъртени плочки. Колко ли би било интересно отвътре да се разгледа?